Бог е пророкувал, че ще изпрати Спасителя от изток в последните дни. От изток зува хищна птица, от далечна земя мъж, да изпълни намерението ми. Да. Рекох и ще направя да стане, намислих и ще го извърша. Хищна птица от изток е пророчество, че Спасителят се явява като човек в източна страна и изпълнява делото за изкуплението, което е Божият план. Обаче клеветниците отричат Библията, казвайки, че орелът, който яде мърша, не може да бъде наричан Бог. Ако изследваме Библията, можем да открием, че Бог ни дава да познаем Неговия характер чрез различни притчи. Притчите в Библията се отнасят за характеристиките на нещо, за да го разберем по-лесно. Затова е ирационално да се опитваме да намерим святостта на Бог от животно, което е дадено като притча. Библията оприличава Бог на лъв или понякога на агне. Понякога на лозата или храма. Ако е невъзможно да оприличим Бог на животно, което яде мърша, също е невъзможно да оприличим Бог на лозата или храма, които дори не могат да се движат. Настояването на клеветниците: не трябва да оприличаваме Бог на орел, който яде мърша, надхвърля всякакъв разум.